Яйцата се разбиват леко, налива се водата, сипва се брашното и хубаво се разбърква. Прибавя се и половината от наситнения лук, отново се разбърква и тестото се оставя да почине 10-15 минути. Намазан соли от тиган, с незалепващо покритие се сипва малко от яйчената смес, колкото да покрие дъното. Прибавят се наситнените лук и морски дарове. Щом хване коричка, се обръща. По този начин се приготвят и четирите палачинки. Наситнените чесън и лук за соса се смесват с соевия сос, оцета, сосамовото олио, захарта, чилито и се разбърква. Палачинките се режат и се поднасят с соса.